Тури рибата. Я направи номера с шлипките пак. А така. Не е осолена, само вътре има сол. И то е достатъчно, нали? Ще топиме от това. Онова за шкембе чорбата. Ние не сме от ресторант. Ние сме индивидуална група, самостоятелна единица, да. А иначе запушваме с това, нали? Ама това извадихме от контейнера, да, ама беше от най-отгоре. Кой знае? Някой няма ли да отсервира тия празните бутилки? Това е другата риба, бе, Батмане. Това е големата риба. Големата риба ще я режем. Материала идва ли? Кой идва, тати? О, той е сигурно вече готов. Нали? Просто ми е ясен. Не мръдай. Вода. Ами изхвърли ли? Това ще го вариш на парченца? Еми, много е дебел. На шайбички. Сол ми трябва да си. Я знам си тази бутилка. Какво, Яне? Ако обичаш. Батмане, що зехтин и риган имат съвсем различна комбинация, много ми хареса това. Такова, като ползвам зехтин и риган. Пробвал съм го с олио, нашо не става. Нека си вкуса друг. Славянчо, имаме едни ножици в колата, дай ги да удържаме това. Ножици?